Гледай. Ей, там, виж как... Браво! Хайде да видим кога ще направи кобрата. Колко високо са цени. Виж право надолу ли ти? Виж колко ниско. Уха! Браво! Идва сега право към нас, много ниско минава. Много ниско мина. Под сградата е, чат, едвам го виждам, до антената е. Виж го. Засилва се, идва точно към нас. Ето го, красавец. С главата надолу лети в момента. Виждаш ли го? Виж. Го виж как пуши, сега дава газ. Сега виж как забави, виж кобрата сега прави. Виж колко бавно лети. Супер бавно, браво. Ето сега ще направи това. Защото двигателите са от другата страна, сега ще чуи силно. Ето е кобрата, тате. Виж как ще застане почти на място. Ето това беше кобрата. Идва към нас. Виж как колите свират, защото бръмче силно. Сега гледай.
Гледай ко рязко зави. Това е камбаната. Виж как ще остане на едно място. Виж, виси във въздуха. Виждаш ли го? Браво! Гей, стана на едно място, тате. Браво! Камбаната, тате. Браво, наистина браво. Браво. Виж как пуши, сега дава газ. Газ. Виж колко черен пуши. Ето пак ще обвисни, гледай. Оп, остана на едно място. Браво. И с главата надолу. Квартал Христо Ботев треперят в момента, ще се вдигне. Браво. Виж фаровите пусна, май ще каца. Елен колесника дали пусна. Ето каца, да, пусна и колесник.